Всяка жена знае, че когато дамските чанти са прибрани в гардероба, често техните дръжки и тела се деформират толкова много, че се налага да ги изхвърлят още преди да са ги използвали няколко пъти. Всяка дамска чанта е създадена да стои в дамска ръка и за това най-добрата форма запазват тези, които жените носят най-често. Именно този факт вдъхнови дизайна на закачалката Ladies Hand и благодарение на нея чантите ви ще са винаги във форма, докато чакат в гардероба да излезете отново с тях. Ladies Hand е нова, уникална и единствената по рода си закачалка за дамски чанти, вдъхновена от начина, по който жените ги носят. Ladies Hand може да се използва навсякъде, и в дома, и в офиса, и дори в автобуса. С Ladies Hand дамските чанти ще са винаги в перфектна форма. Искате ли да я имате? Ladies Hand е най-добрият подарък за любимите чанти на една жена. Поръчайте на ladieshand.com. Каква чудесна идея! Всъщност се чудя защо никой не е измислил нещо подобно досега. От личен опит зная, че ако един продукт изглежда толкова познато, че да си готов да го използваш, значи е нещо наистина полезно за теб. Мисля, че Ladies Hand е точно такъв продукт и вярвам, че дизайнерите и жените по цял свят ще бъдат луди по него.